Много е просто, само че в суматохата покрай гледане към конкуренти, вдигане на гинакери, водене на гинакери, някой трябва, шкипера, все пак да обърне внимание на попътния курс. Казахме, че от тук духа вятъра. Забелязали сме, че вятър е врътнал доста отдясно. И съответно още 50 метра преди първи знак се казва, информира се екипажа, че на знака ще се прави джайпсет, защото вятър е завъртял и този ни курс е с много по-малък градус спрямо целта, отколкото другия курс, който е почти успореден с целта и е абсолютна глупост да се ходи нататък. Всеки изминат метър е чиста загуба. Плюс това, после си подветрен, че и на ляв хаос. И тук някъде по средата трябва да ни светне лампата. Щом вятъра е отдясно на дистанцията е въртял, значи тук долу задължително трябва да въртнем десен ляв гейт с последващ веднага поворот. Така, още от самия гейт, който е завъртял другия гейт, ние вече печелим широчината на гейта или вече сме 30 метра или 20 метра чиста печалба, защото и двамата тръгваме да катерим остро нагоре. Както тук няма никакъв смисъл да се кара успоредно с целта, тук никакъв смисъл няма да се ходи нататък, щом вятър е завъртял доста отдясно. Още на знака, прибира се гинакера и газ. Ако е завъртял вятъра наобратно и десният ни попътен хаос е по-остър, съответно какво правим? Значи от тук е завъртял вятъра, значи въртим гейта и веднага поворот. Това е. Същия чертеж, същите ъгли спрямо целта, както накачването, са и при падането. И ако някой започне да обръща внимание, се случват уникални неща.